Здравейте, приятели, аз съм от БГ Нинджаго и днес имам кандидатура за Кикокрафт БГ. Така, започваме. Ето ми е кандидатурата, брат. Така, отнеми некой знак. Заради бъговете на телефона се забавих. Така, да започнем. Виждате много коридорчета работа. Почнем от тук са обличаме. Вижте. Между другото, съжалявам, че отдолу пише Creator B Mobise, но ако го махна това с надписа, ще ми се махне и е тая, която в момента я движа пред вас. Така. Следващото тук е спалнята. С 300 зора сложих единични картини, трябваше да чупа половината стая. Тук е честа, където може да се оставате работите. Така ще започнем от тук кухнята. Ето, видим си ручките, печките, хладилник, пълен с храна за топлене. Имаме и мляко. Така, следващата стая е хола, тя не е кой знае какво. Сядаш, е тук се яде и си гледаш телевизия. Така, нещо да не съм показал. Не. Качваме се горе и таванско. Да, таван. Та-на-на. Та-на-на-на. Аре. Сори, че така, но не исках да правя съблекалната голяма. Така, а тук имаше и риба там, забравих да спомня. А тук ви е кея, където се ловите рибка. Ето, тази рекичка. Вижте тук какво яко съм го направил. Да е красиво. Някой ден това може да е сървър. Аз да живея тук. Спаунера е по-нататък. Ще покажа къде се спаунах. Някъде тук. Между другото имаме интересна текстура, с която ме изгонва от Minecraft. И която ми лаги без да снимам. Аз с снимане не си представям как ще се движи. С цяло 0 FPS. Това е моята кандидатура за Kicokraft BG. Дано да гледаш, брат. Ако ви е харесала и на вас, дайте по един лайк, се абонирайте и искам ви благодаря за тези 130 абоната. Направихме ги за има няма година, което е добре. Така, ето, това е всичко. Дано ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре, споделете го с приятели и се абонирайте, ако не сте го направили, знаете какво да направите. Да се абонирате. Ето отдалеч изглежда така. Да. Това е от мен. Благодаря, че гледахте. И чао! Между другото, ако искате клипове на сервера, клипове в сервера Kicokraft BG, пишете долу в коментарите. Пишете. Това беше. Бай. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.